Здравейте от клиника Доктор Хи за затъстялна и метаболитна хирургия. Аз съм Перихан, представителка на български пациенти. Искам да ви запозная с Пламен. Преди 3 дни прекара операция за намаление на стомаха. Здравей, Пламен! Здравейте! Може ли да споделиш малко от себе си? Аз съм Пламен, от България съм. Реших се на тази операция заради натрупаните много килограми. Да. И последствията от тях. За клиниката разбрах от Фейсбук случайно. Да, исках да пита Да. как си решил за операцията, откъде си намерил за нашата клиника? За решаване, лесно се решава. Като вече нямаш избор и решаваш какво трябва да се направи. От Фейсбук разбрах, като се свързах с вас, има Viber и WhatsApp. Лесно е. Пишете, Перихан ще ви отговори. Благодаря. И нататък ще се оправите. Най-лесно с самолет да дойдете. Как се чувстваш? Имаш ли много болка след операцията? След операцията болка по-скоро нормално. Не е нещо страшно. Има болка, да, първия ден има, докато се изкара въздуха от организма, в който по време на операцията вкарват газ, за да може да се извърши интервенцията. Да. И след това този газ трябва да излезне по някакъв начин. Сега чувстваш добре? Сега добре, да, сега съм вече добре. Днеска започна течния период. Сега вече, да, почнах да пия шейкове, бульончета, компот без захар. Да. И водичка. Важно е вода. Важно е вода, да. Да, но по-малко и на често. Точно така. Да. Има ли нещо, което искаш да кажеш хора с проблеми от тегло? Хората, които са с проблеми с теглото, особено по-тежките случаи, това може би е един от най-добрите варианти за лечение. Не се сещам, пробвал съм какво ли не. Познавам хора, които също са пробвали какво ли не. Трудно е много. Да. Това е, може би, един от вариантите, които са най-удачни. Пожелаваме здрав и щастлив дълг живот. Дай Боже всеки. Добре. Чао! Чао!